Живо здраво, отивам да се срещна с братчеда и отиваме на един водопад, на който ходихме миналата година и беше адска суша, капка водица нямаше. Сега, доколкото знам, има вода и ще отидем да го посетим. Let me tell you why you're here. You're here because you know something. What you know, you can't explain. But you feel it. You felt it your entire life. Стотинка ще взимаш ли? Отиваме там по една маса отдолу. Дупката. Къде ровиха и ние набарах. И аз да имам една на стене. А? И аз да имам една монета на стене. Ако някой друг не е взел. Там? Нагрява е навътре ли? Или са ти къси пръстите? Стен ли оня да не изкара, я вкара, бе. Да, бе, верно, и аз не я стигам. Някой може и да му е взел. Не я виж вътре. И светни си, бе. Някой да е взел, ама може. Та тръба. В тая тук, да. Няма ли? Стенли, някой ти е взел стотинката тук, бе. Няма. Някой е взел. Минал е. Той сега като да прави новото клипче и той показва, че е тук. Няма, не е там. Няма. Някой я е взел. После ще търсим другата. Не е там, бе. Хайде. Време е за следващата дестинация на другата стотинка. Тук вече и аз не знам къде е, но Стенли само на обяснение. Търсим отсреща кръгъл камък. Опа! Да видим отново Стенли къде е скрил стотинка. Ето в този треволяк, този кръгъл камък как се вижда, не ми е ясно. Не знам кое е. Кръгъл камък вика на земята. Срещу тия маказачи може и малко по-надолу да е, не точно тук. Срещу тия с надписите. Не знам, бе. На зула търса. Тук
Тук на клип не съм го гледал това, не знам къде е точно. Някакъв кръгъл камък. Ами, може имам това кръглото за него да става въпрос. Тук вероятно може би ще е. Ето тук има букуци долу, бе. Ама той сигурно ще отвън ще е скрил. Ето има триви. Не знам ли го къде е пахнал. Ако изобщо е за това става въпрос. На триви, ако е змия, мога да видя някое смочи. Нищо не намирам. Тук вътре няма да се навирал. Паяци, паяци. Тук сега ще махаме камъня. Не. Тук. Да. Пак съм тук майна. Да, моите. Аз минах оня ден от тук. Тук при тия камънаци някъде. Трябва да е. Аз мислих тогава, бях останал с впечатление, че червен хикс се служил на камъка имало, а то нямало. И си търся тук камък червен хикс, кур. Само че не знам кой камък е. Само внимай, като махаш камъни, че такова обича да се крият разни гадинки. Ето я. Ето я. Ето я. Айде, това е за мен. Хайде за тебе. Ето я. Дай къде беше гаси. Еле, тази монета си я запазвам, защото нямам други. Айде, още една стотинка намерена.
Здрасти! Как е? На разходка, да. Разбрах ли, че има вода на безводния, а? Има ли? Вода, да, трябва да има, има горе. А, така, значи Те там имена да им от... кажеш? Добре, готови сме и сега ще готове. Айде, лекичка, батко. Опа! И лахма! Тифунията. Лудница. И това колко вода може да изсипва, да източва наистина. Лудница.
Добър ден, добър ден. Днес ще се катерим. Ходим на водния водопад да видим дали има вода. Ето, път има вода. Ай, да се знае от водопада. Миналия път, като идвахме, по ония път стигнахме там и оттам тръгнахме нагоре и се качихме при ония къщи. Бяхме от горния край, но тогава нямаше вода. Сега да се надяваме да има. Иначе там трябва да е. Влизаме в гора Порова, направо лудница. Тук каква бъркалия е, майко къвкета е. Някой джалнал ли е дърветата? А сега ако тръгне и дървето ще го запратим. Единствен като цяла в гората. Ето го е безводния, най-сет не има вода. И как пръска. Що, Тино?
pode chegar, vem pra dançar. Sinta a energia que está no ar, sintonia pura e gab. O caldeirão começou a borbulhar. Връщайки се, вместо да минем горе през гората, където преди малко минахме, по долна пътечка, която ти открива гледки, е много, много готино. Така да вървиш тук. Кеф.